И така, здравейте хора, днес ще играе Roblox на ето тази игра. Не я знам как се казва, но днес я играх. Да, забравих да снимам, но сега се сетих и доста интересна и доста хубава. Първо ще се разходя малко. И да, това съм аз. Защо ми е така? Ето, да, това съм аз и съм много хубава. Ако ми кажете, че съм грозен, ще ви се разсърда. И да, сега ще ходя там. Първо ще си намеря къща. И да. Така, 3 номер е моята къща. Но само, че... Ще видя каква ще ми е. Каква да ми е? С плаж или без плаж? Айде е тая. В момента ще заключа. Аз заключвам, само да ви кажа, по 2 пъти. Нарочно. Защото не искам да стане нещо. Ако, например, ще видя сега каква е кола да карам. Искам ето тази. Да, тук са трудни колите, само да кажа. Трудни са. Но не са по-трудни от една гадна кола. Да, в момента ще се махна лицето нарочно, защото не ми е удобно иначе. Да, ще хода малко натам в гората. Или не знам. Както вие казвате, както на вас ви е удобно, бе. Не ме интересува как карам, как другите карат, бе. Ме интересува. Хора, аз си имам собствен живот. Пиша, липсваш ми и после го изтривам. Сега пак надолу и ще правя малко обиколки, докато запомня пътя. Защото аз винаги така правя. Но аз ако видим трета къща, ще знам защото е тази моята къща. Ето даже един седи пред нея. О, да, има си плаж. Това се надявах да има плаж. Не плаж, сетихте се. Бейсейн. Това не беше ли моята къща? Ще видим дали има плаж. Колко е голяма и така и така. Колко стаи? 3. Защо 3, бе? 3 етажа е, бе. Била съм просто. Юпи, какво да кажа, че съм била просто. Ели 3 стаи има. Да заредя малко бензин искам. Защото аз в реалния живот никога не съм зареждала. Ако вие сте зареждали, пишете долу в коментарите. Окей, слизам от колата.
Се хайпълним, сетихте ли се? И си тръгваме. Пишете долу в коментарите дали това е вода, такава вода, която може да стъпнеш на нея и да не паднеш. Или си е обикновен, но или си е обикновена земя. Пишете долу в коментарите. Защото на мен ми прилича на някаква вода. Пишете долу в коментарите дали има няма да влеза малко тук, дали има други места, които са направени с други къщи, които имат, които даже са пак с 3 числото. Я това да не е дискотека. А май тук може да живееш от тази игра и на апартаменти. Бутнах една жена. Сега ще се опитам да си запомня къщата. Ще си хода, ще се опитам някак си. Хора. От тук на нагоре запомних така. Мисля, да. На къде беше? Ще се пробвам първо на тук. Най-важното е да запомня на къде беше. Наляво или надясно. Пишете в коментарите в тази игра има ли училище. Защото май в Момичето с колелото имаше училище, не помня. Мисля, че пак съм на тука. О, не, беше от другата страна, боже. Била съм толкова просто, че хора бих не може да се. А тук нали беше? Пак забравих, бе, пак и пак. Ще забравим до края на живота си. Не ще спомням тази година. Значи съм на тука, бе, брат. Значи трябва да си запомня наистина къщата, хора. Къде съм и на къде съм? Мисля, че бях на заден, на преден план. Дали? Дали, хора, моля ви кажете, че да. Защото няма да го преживя, ако не. Ако е не. Трябваше да се разхожим толкова надалеч. Не трябваше. Окей, ще хода малко към гората и мисля, че така ще си запомня пътя.
И до хора паднах. Миши се махна от колата. И да, хора, прецаках се и паднах от колата. Вижте като може. Става тъмничко. Веднага трябва да се намеря къщата, хора. Веднага. Защото или ще завали дъжд, или сняг, или слънчеви мрачи в мрака. Хора, помощ! Хора, колата на къде тръгна? Май, искаш да ме скараш с любимия. Знаете ли тази песен вие? Окей, помня, защото бях от тука. На заден план. И на преден план. И пак на заден план. Искаш да ме скараш с любимия. Точно ти никога няма ме смениш. Не искам да ходя натам. И не искам и да ходя натам. Ще ходя натам. Искаш да ме скараш с любимия. Къде е? На тук? Тук? Или на тук? Хора, помогнете, моля. И ще тръгва на тук. После обратно, ако е грешно. Хора, искам да си намеря къщата на момента. На момента искам да си я намеря. И то ако завали дъжд, нали съм с кола, бе. Ама няма значение с какво съм. Важното е да си намеря къщата. Хора! Важното е да си намеря къщата. Къщата. Разбрано? Дано да е на тук. Търся места за къщи. И тогава ще си намеря къщата. Защото не е на тук. Добре, ама на къде може да ми е къщата? Окей, няма днес да игра тази игра, защото не ми е комфортно. Знаете как е, нали? Ще играето тази 3 деца или 2, не знам. Каква си, Тимо? Ама. Добре да е, ма защо? Защо съм малка? Абе я! Тази игра е много скучна, значи. Мия да пробвам тая.
Добре, аз съм това. Ма, къде е училището? Хора, помощ! Ще си взема кола, бе. Как? Тая? Тая? Не дава. Добре, ама защо не даваш? Сега трябва, че ми дадеш, нали? Защо ли няма да ми дадеш? Поне куче ми дадеш ли? Чуй ме, мило. Нил. Първо ще ям пица. Така се едно изядох. Аре бе, върви по мене, бе. Искам... Ой. Хора, взех си крава. Хора, взех си кравичка. Му. Ходи по мене, ма. Аз и трябва да ходим по тебе. Много си пари, брат. Върху тебе аз мога ли се качам? Мога! Но това... Така е по-добре, бе. Ма това мечка. Харесва ми. Места за къща. Тук. Добре, избирам. Тая. Това бе какво е? Днеска ще правя парти или утре. Заключена ми е къщата. Това е ли кеши на къщата? Тук. Окей, така си остава кощата и така ще си е.
Нема ли по-бързо животно, бе? От мечката. Я да видим зайче. Не. Това е бавно, хора. Я това... Трябва да сме бързи, хора! Трябва да сме бързи! Тичаме в къщата! Веднага! Веднага, бе! Какво стоп ми казваш, бе? Оно вали дъжд, а ти стоп ми казваш. Ми днеска няма да паря парти. Бързо ме, мечок! Ало? Спре да вали. Хора, спря да вали. Браво! Хайде да виж. Ами хора, ще спра видеото, даже ще го кача сега, защото ям. Чао, чао!